Да е порядка. Какво виж, хубаво и стабилно се държи. Това е G3 Yelcup Piper. Те американски ползват за птиците в сафари, на сафарите, където такова, те са пък пайпери там. В Африка да ги ползват. Пайпери. Какво, докторе, ме кажеш? Искаш ли, имаш ли кое сърце? Мало, нормално ли? Не дам двигателче за него и видим как ще се движи. Няма, аз го дам по-големе рамото, как ще го дам. Слагай двигател, да си то и си го настрой и си... Добре, може да ремонтира. От голямото, ще е по-мално по-голямото. То дома в гара, ако искаш всякото мъкне да ме дам, да направя това, да ти се реши, ма костен това апаратура. Ще се справим. Време ето, взех го. Ми струва модели. Никой аз си ги струва. Дам те го, защото валех към това нещо. Как летеш предвата. И аз ги извадих от тия черни. Напротив го да. Аз подарувам. А там два дни ще го да, а другата го дам. Но ти не смя да пушиш сам. Не, това не е така. Да, не бе 8 градуса. Без студеничко беше. На пътя пусна да такова държат земе. Що? И се облагах на... Защото не му давам газ. Ага. Мен ме е страх да давам газ. Къде е то? Аз мисля, дори подозрех, че настроен на... По-право това? Не мога върчи. Ето гледай. Това мишенка да е летеш. Добре. Ето, аз сигнала. Как ще заспи. Ми го върни, че изпеш от поглед. Ивани, като такова не виждам вече като внимава. Това е от ясно. Виждам, от оптегно. И затова ще го направя жълто, ще го видиш. Не, той се е в мащаб. Това може би едно към 13 мащаб към реален размер. Той се е в мащаб. Той се е такъв модел. Истински модел. Много е тъй път. Той се е много модел. Пиш интернет G3 Piper, ще виж какъв. С една батерия 60 мАч вече 6 минути. Стига. Има отрепа. Ето виж. Ето има ради сега. Вече 6 минута, виж. 6 минута вече. Да, 6 минути. Значи на моя ранер с 200 батерии мога да изкарам 4 до 5. Ама той е 180 грама. Ето ли това? Е, 100 много. Е, тази батерия. Големия мотор, знаеш колко лети? С една тега 2200 лети над 15 минути лехме и само батерията 3,90. Моля ти от 10 минути поне. Но той е 30% грава лети много бързо. Защото е с голям площ. Това е хубаво. Къв кеф са лек. Това е релакс. Ресиращо му, че това. Не има акробати, не е акробати. Първо.